Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добро утро! Вие сте с Посвета и у нас. Аз съм Ангел Бончев. Жената, която е придружавала вчера Алексей Петров по време на фаталната разходка в гората, остава в Пирогов, където беше докарана малко след покушението в тежко състояние. От спешната болница дадоха брифинг, на който разкриха актуалното й състояние. Как е преминала нощта за пострадалата, ще разберем от Борислава Алексова. Добро утро! Добро утро. Опасността за живота на жената, която беше простреляна вчера при покушението срещу Алексей Петров, е отминала. Тя е в стабилно състояние и е на апаратно дишане в Пирогов. Там е под полицейска охрана, но все още не е в състояние да даде показания на полицейските власти. Това съобщи директорът на лечебното заведение, доктор Валентин Димитров, на брифинг. Както вече стана ясно, вчера жената е претърпяла две операции на ръката и на гръдния кош, но още от подробностите, които разкри директорът на лечебното заведение, чуйте. Тя е на апаратна вентилация и не може да говори. В съзнание относително, ако може да се изпадаме в такива подробности, но тя не може да говори. Бихме казали, че вече този критичния момент е преминал, но състоянието ѝ е тежко. Самоличност не мога да коментирам. Молбата ми към вас е да се обръщате по тези въпроси към следствието и към прокуратурата, поради това, че случай е криминален, води се разследване и нямам право да коментирам. Жената остава в лечебното заведение. Предстои да се разбере дали ще са необходими и допълнителни операции. Благодарим ти за това включване. Междувременно беше създаден специален щаб от представители на прокуратурата и службите, които да търсят мотиви и версии за убийството на Алексей Петров. Стрелецът все още се издирва. Бизнесменът и бивши барет Алексей Петров беше застрелян вчера по време на разходка в гориста местност над столичния квартал Драгалевци. По неофициална информация, убийцата е използвал пушка с оптичен мерник. Това ще бъде поредното неразкрито убийство, заяви бившият прокурор на София Николай Кокинов. Денят започва. По негово време беше и разследването по делото Октопод, в което обвиняем беше и самия Алексей Петров. Николай Кокинов смята, че при убийства като това е много трудно да се стигне до поръчителя, защото веригата е много дълга и хората се разграничават един от друг. Тези убийства обикновено разграничават извършителя от поръчителя, помагачите, и е изключително трудно, и ако случайно бъде разкрит извършителя, той не винаги знае кой е поръчител. Те разполагат с оперативни информации, с оперативни способи, които са много далечи от тези, които прилагаме в съдебната зала. И именно по този, така да го наречем, официално неофициален начин би следвало информацията да бъде събрана и да бъде разкрит съответния извършител на дадено престъпление. То, като седиш в съдебната зала, прокурора не може сам да си измисли извършител. От света на остров Тенерифе бушува огромен пожар. Независимо от усилията на огнеборците, стихията извън контрол, огънят се е разразил в труднодостъпен хълмист район, което затруднява потушаването му. Пламъците вече се разпространяват на площ от около 1800 хектара. Заради огнената стихия са евакуирани няколко села. Достъпът до планините на острова е ограничен. Властите призоваха местните жители и туристите да стоят далеч от гористите местности. Поредна трагедия с мигранти. Повече от 60 души вероятно са загинали край Кабо Верде в Западна Африка. 38, сред които деца, бяха спасени. Мигрантите са били в открито море повече от месец. Предполага се, че при потеглянето на лодката от Сенегал с нея са пътували над 100 души. Атлантическият маршрут на мигрантите за достигане до Европа е един от най-смъртоносните в света.
А днес се очаква да бъдат сложени и ограждението около паметника на Съветската армия в столицата, защото според последното проучване на монумента той е опасен. Протест пред паметник организират от Боец. Те настояват паметникът да бъде премахнат. Те ще предоставят исканията си пред областната управа. След това ще се отправят към паметника, където ще чакат защитници на монумента. Пред него е и палатковия лагер в негова защита. Сега останете с прогнозата за времето. Ще ни я представи Владимира Илиева. Разделяме с пожелания за приятен ден. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.